Иване, колко пъти съм ти приказвал присъствието на толкова млади дами да не ми казваш деда. Не, извинявай. И какво извинявай? Ява прави нещата. Сега ще ви представя Иван Искром, старши мъжона баба. И така, дами и господа, скъпи приятели, почти със всички се знаем тук, познаваме се. Знае, искам да ви кажа, че моят хумор винаги бил насочен срещу жените. Но в последно време имаше много обаждания вкъщи, жената започна и показва летящи чини, още не ме умерила и стигнах до заключение, че мъж без жена е като кметство без бюджет. Всеки си прави с него с какво иска, а резултати никакви. Млада жена пусна обява за познанство във вестника със следното съдържание. Търси мъж да не пие, да не пуши и да не ходи по жени. На следващия ден се звъни на вратата, тя отваря и там стои един пиян като кирка. Жаже, иза връзка с обявата. А вие пиете ли? Къркам всеки ден. А пушите ли? Всеки ден по две кутии тютюн. А по жени ходите ли? На мен ли невеста всеки ден различна? Е тогава защо сте дошъл, като аз бях написала точно обратното в обявата? Дошъл се маца да ти кажем да разчиташ на мене. Някакъв пиян мъж спира такси и пита шофьора. Прощавате, свободен ли сте? Да. Аз лези да потанцуя малко. Пияния се качва в таксито и започва се разсъблича. Шофьора се обръща към него и му казва: ма чакай, какво правиш, то се събличаш? Това да е ти е хотел тук, това е такси. Ти що ми каза първа, бе, тарикат, и аз я си обуждата пред вратата. Иване, що си така намръщен, бе, деда? И па, тате, не иска ме би два пъти. И що ми тегнете два пъти? И па, първия път ме наби, като му показах бележника. А втория път що те би? Като му казах, че бележникът е негов. Млада булка пътува във влака с бебето си. Срещу нея, така горе-долу на моите години, един човечец, по едно време бебето започва... Булката ме пита: извинявайте, господине, ще може ли да накърма бебето пред вас? Нямате никакви проблеми. Изважда с извинение. Цоцката, айде цокни, че да, то само си върти главата. Айде цокни, Мики, айде цокни. Айде, че да цокни, то може ли, че има чуж човек, само върти главата. Айде, ама ако не цокне, ще е на чичкото цокне. Айде цокни, де, айде, мама, айде, че, но, айде цокни, мило, айде, ми то само върти главата. Ама ако не цокне, ще е на чичкото цокне. По едно време чичкото вика: госпожо, ама да се разберете, на него ли че давате цока, на мене ли че давате цока, трета гара пропущам. Се кърва към кандидат сна и вика: снахо, пръщам се речете с моя лампа, вземете се, моме, вземете се, да сте живи и здрави, пъти чедо, а да но излезнеш честно. Сната се обрънала глава: адано, мамо, адано, ама надали. В едно купе върза се, шок пътува до прозореца, три дами, както прието в българско купе, започва да се води някакъв диалог. Една от дамите го пита: дядо, на колко си години, а? На колко си години? 90! Осъм и нещо! Другата ви казва: дядо, хубаво си се облякал, къде отиваш? Отивам! Сърдираме се с учениците по случай 24 май. Радост, деца, радост, радост, радост. Третата викаме: дядо, много ли се събирате? 8 година съм сам. Бабишка продава на свободния пазар. Отравни печурки! Отравни печурки! Е, добре де, бабо, като са отровни печурките, купуе ли ги некой? Купуят ги, чедо, купуят ги. Кой за сна, кой за свекръва, взимат ги. Двама нашенци ловци се срещат, единия пита другия: как беше у неделю, те пали нещо? Да. Що? Две прасета. Ма диви ли бея? Не, ама собствени купуват. Председател на ловно-рибарска дружинка събира рибарите и започва да им чете морал. Дами и господа, в последно време много приказки по наш адрес. Малко трябва да се стегнат редиците. От последната редица дига един ръка и каже: шефе, конкретно какво имаш на предвид? Конкретно какво ли? По-миналата седмица отидехте на риба, носехте по едно шише ракия, изпихте ракията, изгубихте въдиците. Конкретно какво? А миналата седмица носехте по две шишета ракия, изпихте ракията, изгубите въдиците, изпущите рейсо. Сега, събота, неделя, излет, предлагайте. От втората редица един дига ръка и вика: шефе, я предлагам тази седмица да носиме по три шишета ракия, да не носиме въдици, да не слазим от рейсо.
Наш отива на лов, на третия ден се обажа от една кръчма на жена си по телефона, доста подпийно. Да, Омаро, при мен е дъжко, всички неща са точни и ако искаш да знаеш, един месец няма да купуеш месо. Петре бе, ма да и си утепал глиган. Няма и спих заплатата. Алкохолик кандидатства в Съюза на алкохолиците. Здравейте. Здравейте. Сега ще ви зададем няколко въпроса. Давайте, ние за това сме тук, давайте. Кажете ми едно питие с буквата Ш. Шише с ракия. А, отлично. Едно питие с буквата Б. Бутилка с водка. Едно питие с буквата К. Каса с бира. И едно питие с буквата Е. Евентуално още една каса с бира. А сега ще ми кажеш според тебе какво е щастие. Да, напред. Напред. Щастие. Щастие, щастие. Епа я мисля, щастие, че живееш в България. Това е щастие. Е, добре, според твоите критерии, пък какво е нещастие? Е, нещастие, че имаш това щастие. Вижте какво, мили хора, смейте се повече, за да ви бъде по-леко. То така и така. Има една така приказка на този свет. Не можеш да избереш родител, родин и дете. Що ти се паднете, това ни се паднало. Ще се смееме.